Еми, какво да ви кажем? Здравейте! Ето реката. На 1000 метра сме почти на хижа Хубавец. Ще отидем до... Съпробваме поне да отидем до Черното пръскало. Така се казва водопада. Ето е хижа Хубавец. Далечината. Оттам надолу продължава пътеката. Или е път ли, не знам какво е за... От тук е задобрила и за амбарица. Мощчето и сме на хижата. Ами... 2 часа и половина ходим, екстремно ходим. Нищо. Не, сме добре. Ето. Хижа Хубавец. Почти 1000 метра надморска. Така че... Ето. Ето тук. Лепенки от всякъде. Почти като на връх Ботев. Добре дошли. Температурата е 11 градуса. Перфектни сме. Еми сега до Балкански рози 1 час, до Васил Левски 2:30. Еми, това е да вървим за водопада нататък. Ако да? Хубаво да? Еми. Това е. От тук. Еми. Тръгваме за водопада, не знам колко ще стигнем, закапа дъжд. Еми. Това е.